В емисията ще видите. Трусовете в Италия продължават. Внимание, фалшиви монети от 1 лев. Отбелязваме Международния ден на Черно море. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Аз съм Наталия Велисян. Трусовете в Италия продължават. Последният беше с нощи в 20 часа местно време. В Италия хиляди прекараха нощта в автомобили, палатки и временни жилища след четвъртото мощно земетресение само за 3 месеца. Учените предупреждават, че земетресенията могат да продължат още 1-2 месеца и че ще има и други силни земетресения от 5 по скалата на Рихтер. Хората в най-пострадалите села са евакуирани. Италианските власти са помолили пострадалите да отидат на хотел, за да не се чувстват изоставени и дори са готови хотелските структури да ги приютят през целия зимен сезон. Извън епицентъра пътищата и училищата са затворени. Няма електричество и вода. Акция «Зима» започва от днес с масови проверки на пътя. Както всяка година, проверките ще са на 3 етапа. През първата седмица ще се следят велосипедисти и водачи на каруци. По време на втория етап на фокус ще бъде безопасността на пешеходците, по време на третия ще се проверява дали автомобилите са подготвени за движение при зимни условия. Катаджиите ще следят дали автомобилите са в изправност, са работили парното, снабдени ли са с най-необходимото – вериги, резервна гума и триъгълник. Шофьорите ще имат 14 дни толеранс, през който ще бъдат само проверявани и предупреждавани. От средата на ноември нарушителите ще се глобяват, а при технически проблеми колите им ще се спират от движение. Истински празник е днешния ден за жителите на блока 7 в бургаския комплекс Изгрев. Сградата е една от първите, която претърпя пълна промяна благодарение на Националната програма за енергийна ефективност. Блокът получи удостоверение за въвеждане в експлоатация лично от министъра на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова. Министрите Лиляна Павлова и Ивелина Василева бяха посрещнати с питка и сол по стара българска традиция от живущите в блока. По думите на министър Павлова, Бургас е един от градовете шампиони по изпълнение на програмата за саниране на блокове. Бургас и Благоевград са двете общини, които наистина имат най-мащабно покритие с програмата. В Бургас това са 183 сгради, по които вече се работи, а иначе мисля, че към 400 ще бъдат сградите, които ще бъдат изцяло обновени, санирани по този начин. Съжалявам много за тези блокове, които не успяха да съберат подписите. Винаги присъстваха 3-4 човека, които бяха така крайно негативно настроени към тази кампания. И за съжаление тези блокове не попаднаха, бяха знакови, големи блокове на територията на град Бургас. Ремонтът на блок 7 в бургаския комплекс започна през април тази година и завърши в края на септември с цял месец по-рано. Фасадата грее в нюанси на жълтото и се откорява на фона на тези в съседство. Оказа се, че живущите в блока са изключително доволни от крайния резултат. Те вижте какви работи направиха. Тук за водата, за климатиците, които инак падаше вода отвънка от климатиците, сега всичко е направено, прибрано. Сме доволни и дано да има така, да даде Господ и на другите хора, да им санират блоковете, да се радват. Това е радост за нас. Строителят даде 25 години гаранция за свършената работа, а кметът Димитър Николов обеща да се озелени между блоковото пространство на новата сграда. Днес отбелязваме Международния ден на Черно море. На този ден през 1996 година е подписан стратегическия план за Черно море. Той е символ на надеждата за по-добро бъдеще на 16 милиона души от 6 държави, населяващи крайбрежието му. Тази година Бургас бе домакин на конференцията по повод 20 годишната от подписването на стратегическия план за Черно море. Вашето присъствие тук днес потвърждава и позициите на всички правителства на 6 държави, които са подписали Конвенцията за опазване на Черно море, днес е повод да обсъдим добрите практики, политиките, които сме предприели в национален план, в локален план
както и градовете, които са сътрудничени в Черноморския басейн, за това какво сме постигнали през изминалата година. Тук е мястото да споделим бъдещите си проекти, инициативи, които стартират от днес нататъка по повод създаване на условия за по-добро опазване и поддържане чистотата на нашите води. Стратегическият план за Черно море съдържа 59 мерки, насочени към ограничаване на замърсяването, по-ефективно управление на биоразнообразието и реализация на екологични проекти в региона. Рисковете са свързани и с човешките дейности, свързани са и с изменението на климата, крехка екосистема, защото знаете, има своите специфики. Черно море, затворено море, сравнително младо море. То е било солен езеро в миналото, така че много грижи са необходими. Българското правителство полага целенасочени усилия за повишаване чистотата на водите, което директно се отразява върху здравето на хората, съхранението на разнообразието на морските обитатели и развитието на туризма. Миналата година приключихме оперативната програма с много внушителен резултат. Изградихме пречиствателни съоръжения и ВИК мрежи в Черноморският регион на стойност над 350 милиона лева. 6 пречиствателни станции, 3 от които изцяло нови пречиствателни станции, повече от 370 км ВИК мрежа. Изградихме и съоръженията за обработка на отпадъците, които помагат за опазване на чистотата на почвите, на въздуха, на водата. Това е грижа за природата, това е грижа и за хората и грижа за Черно море. Със средствата от новата оперативна програма Околна среда 2014-2020 година ще се изграждат пречиствателни станции в Приморско и в Златни пясъци, с което се покриват всички големи курортни селища по крайбрежието. Очакваме до края на годината да приключи изборът на нов кораб за борба с нефтените разливи. Това заяви министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски по време на среща на високо равнище по повод Международния ден на Черно море 31 октомври. Процедурата за избор на оборудване на кораб за борба с нефтените разливи се провежда от Европейската агенция за морска безопасност. Намеренията на Министерството на транспорта са той да бъде позициониран в Бургаския залив. Оперативна програма транспорт ще бъде финансиран и всичко, което изисква кораб нефтосъбирач, е предвидено да го има това съоръжение. Министър Ивайло Московски заяви, че вече има проект, който касае ЖП възел Бургас. Той трябва да направи комуникация между Централна гара и летището в квартал Сарафово. Всъщност той проект трябва да направи комуникация между Централна гара и летище Сарафово и допълнително колегите сега обследват възможността за трасе за тип лека градска железница, която да стигне до Слънчев бряг. Сега, знаете, там има едно съществуващо 20 км трасе до Поморие. Оттам колегите обследват каква е възможността и най-вероятно този проект може би ще бъде предложен и за концесия, смисъл да бъде изпълнено от някакъв. Според директора на пристанището в Бургас Диан Димов, най-важният обект в зоната за свободен достъп на морска гара е Експо и културен център. Както знаете, 2018 година Деня на морето, Европейския ден на морето ще бъде в Бургас. 2020 година събираме цвета на круизния бизнес за Генералната асамблея на нашата асоциация Медкруз. Това са две събития, които наистина осмислят тази зона и наистина създават европейско морско значение. Министър Московски посети морска гара в Бургас и направи инспекция на проекта за вертикална планировка. Национален протест на превозвачите затвори за 2 часа граничните пунктове. Причината са огромните опашки от тирове по границите. Недоволни подчертаха, че протестът им не е политически. Превозвачите обявиха, че протестът е предупредителен и ще обхване зоните на 6 контролно-пропускателни пункта. Капитан Андреево и Лесово на границата с Турция, на гръцката граница Кулата, на сръбската Калотина и на румънската Дунав мост Русе и Дунав мост Виден. Причината за протеста на превозвачите е, че имат претенции към работата на гранична полиция и митниците. Това заяви по време на инспекция на проекта за вертикална планировка в морска гара Бургас министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски. Така, според мен, за първи път протестират.
Това, което са обявили пред мен е 3-часов предупредителен протест по КПП-тата. Причината е, че имат така претенции към работата на гранична полиция и на митниците. Според тях или бавното действие на тези служби, или нали, други причини ги бавят, стоят по 20-30 часа камионите, което им нанася някакви щети. Имаше преди около 2 или 3 седмици в Министерството, бяхме домакини на такава среща между митниците, гранична полиция дойдоха, превозвачите, съответно и нашите колеги от Министерството. Изговориха се темите, знае се, че това е проблем. Явно до момента не са видяли така адекватна реакция превозвачите. Избирателите с трайни увреждания могат да гласуват на тази годишните избори за президент и вице-президент с подвижна избирателна кутия. За целта те трябва да подадат заявление за гласуване до 31 октомври 2016 година, съобщиха от Централната избирателна комисия. Това ще може да се случи при условие, че на територията на населеното място е назначена подвижна секционна избирателна комисия. Фалшиви монети от 1 лев са засечени в Добрич. Имитацията е трудно разпознаваема и търговците не могат да различат фалшивата от истинската монета. Различава се само след задълбочено вглеждане и сравняване. Една от разликите е, че жълтият кръг по края е по-блед от истинския лев. Освен това, името на Свети Иван Рилски на реверса е изписано с малко по-едър шрифт, отколкото при оригиналното левче. Думата България обаче е точно едно към едно. Съществена разлика е, че на грамажа ментето е по-леко и всеки по-як може да го деформира. Публикацията е илюстрирана именно с огъната еднолевка. Не е ясно колко ментета са в движение, нито дали са ограничени само в Добрич. Първата и единствена изложба за незрящи ще бъде открита в Бургас. Тя е част от проектът «Животните на Черно море» на Сдружение за опазване една природа в партньорство с Регионален исторически музей Бургас и е насочена към разработването и осъществяването на интерактивна изложба за незрящи, показваща най-интересните и запомнящи се черноморски обитатели. Според организаторите на изложбата, незрящите хора са напълно пренебрегнати в работата на музеите при създаването на изложби и организирането на събития. Дори сградите и постоянните експозиции са непригодни за посещение от хора с подобни увреждания. Има и текст специално пак за тези хора, написан на Брайл, специално изработените текстове. Към всяка риба има този текст. Изложбата и предстои скоро да бъде открита. И се надявам да получиме покана наистина да гостуваме във всички градове на страната, за да могат повече хора да се запознаят. Защото смея да твърда, че за хората с такива проблеми, както и пътуването им е трудно, а пък е съвсем невъзможно тези риби те да могат по друг начин да се запознаят с тях. Изложбата представлява 3D макети в естествен размер на емблематични риби за българските води на Черно море. Калкан, морски език, черноморска акула, чернокоп, зърган, пълмут, попче, цаца и барбун. Макетите са специално изработени за изложбата и те могат да се докосват. Естествено, внимателно, защото всяко нещо е чупливо, но това е идеята на изложбата. Хората да могат да докоснат различните им форми. Те са изключително разнообразни и интересни. В същото време са толкова красиво изработени, че изложбата ще представлява интереси за всички хора. Абсолютно за всички. Идеята на организаторите за изложбата да бъде пътуваща. Това ще даде възможност на хора от цяла България да се докоснат до част от черноморските обитатели и да научат интересни факти за тяхната биология. До 11 ноември ще продължи раздаването на неразпределените на втори транш хранителни продукти за бедни. Храната ще се раздава от Български червен кръст Бургас всеки делничен ден от 13.30 до 17.30 часа. Храните се по оперативна програма за храна и или основно материално подпомагане по Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. БЧК ще раздаде средно по 13 кг хранителни продукти на човек. Сред тях има както и готови за консумация продукти, така и такива за приготвяне. Правоимащи по програмата са лица и семейства, които поради нисък доход или липса на доход не са в състояние да посрещнат свои основни жизнени потребности.
Медицинските бележки за отсъствие от училище ще са с номер на амбулаторния лист, от документ за преглед в спешен кабинет или от болница при лечение. Това реши Министерството на образованието. Целта на тази промяна е да се спре фалшификацията на медицинските бележки, което често се прави от самите ученици. Промяната е съгласувана след разговор между министъра на образованието и науката Меглена Кунева и министърът на здравеопазването доктор Петър Москов. Москов е поискал директорите на регионалните здравни инспекции да информират всички лечебни заведения за новите изисквания за издаване на медицински документи. Първоначалната идея беше с амбулаторен лист да се извиняват отсъствията на учениците от училище по болест. Това обаче отпадна след реакция на общо практикуващите лекари, която заявиха, че представянето на този документ за извиняване на отсъствие в училище е незаконосъобразна мярка. На добър улов се радват рибарите на юг от Бургас. Паламудът и чернокопът продължават да пълнят касите в лодките. Рибарите прогнозират, че добрата слука ще продължи до нова година. На рибната борса в Бургас паламудът варира по 7 лева килото, 5 лева е чернокопът, от едър по едър, а за 25 лева се харчи калканът, а 15 лева е рибата лястовица. В Несебър също са доволни. Паламудът се появи, но той зависи от времето, щом духне северозападният вятър и си заминава. Чернокоп се хваща навсякъде. Ако не се застуди рязко и водата наистина, риба ще има поне още месец, коментират рибарите. Незапомненият улов на паламуд и многото чернокоп вече са дали старт на сезона на бурканите. Бургазли и масово си купуват паламут и чернокоп от борсата не само за да хапнат пресен, но и да затворят буркани с консервирана риба. С прекрасно тържество завърши месец октомври за детска градина Златно ключе в Бургас. По традиция на 31 октомври всяка година мълчуганите от подготвителната група отбелязват Деня на народните будители, който се чества официално на 1 ноември. Ботев, лески, великани, с тях и сонди и чипещет, с смъртта си по Балкани, род прославиха с чест, не прибъдат слава и чест. По време на празничното тържество, мълчуганите от група Лъвчета рецитираха възрожденски стихове и изпълниха някои от най-емблематичните патриотични песни. Оказа се, че децата не само са наизустили своя репертуар, но и са много добре запознати с делата на българските просветители. Кои са народните будители, знаеш ли? Лески, Паисий Хилендарски, Иван Вазов, Кирил и Методи и доктор Петър Веран. Лески обрекал живота си за свободата на България. Децата от детска градина Златно ключе изпълниха своята програма с много ентусиазъм и възрожденски дух. Накрая те благодариха на всички български книжовници за техния принос в образованието. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!